се напълнила. Аз охранявам. Че какво пък толкова да охранявам? Боже, Боже! Каква е тъс твоята справедливост, Боже! Каква е тъс твоята орисия? Хей! Всичко живо си по къщата. Печките бунтят. Мъжете се издегнали като манастирски потараци на топло. Пак аз охранявам. Хей! Зъбите ми тракат от студ. Охранявам. Охранявай, Шишко, охранявай. Че пък толкова да охранявам аз, бе? Пък толкова да охранявам? Че то остана ли нещо да се охранява в той наше село? Че то, каквото имаше, всичкото се изпокради. Шантава работа. Да си имах и аз една женица, ама не ръчи Господ. Викат ми, Шишко, на тебе жена не ти трябва. И що викам аз? Щото си много добър и не мъйша на тири, когато се греши. Не мога. Мога сама. Чудя им се аз на тия нашите жени. Пък толкова много им харесват на тия нашите мъжища. Хем от сутрин до вечер им слугуват, хем боядат. Ама, сигурно много хубаво и мирише мъжкият умрук. Шантава работа. Пък аз тук си охранявам. Ама, имам си аз една мечта. Да настане в наше село едно женско царство. Че тогава и аз хубавичко да им се посмея на тия мои подигравачи. Ама, пък ви за какво сте дошли? Дошли сте да гледате българския театър. Гледайте. Хубаво гледайте. Да видим какво ще се случи. И хайде, приятно гледане. Пък аз да отида да пия една ракия. Я гледай, Свети Петре. Той село цялото заспало. Заспало е, Свети Никола, заспало е. Дали да не пообиколим наоколо ние с тебе? Време няма, Никола, дълъг път ни чака. Само за малко, че и без това ми се умориха старите кокали от той пусто летене. Добре, ама за малко, че нали ти казвам, пътя нас ни чака. Наш Шишко. Добро момче е той, Свети Петре. Добро, ама Господ с жена ни го е здобил. Добро е то, добро е. Ама така му била орисията. Като го гледам, мъка ми е. Не е ли и той заслужил жена да си има? Мъка не ми... Мъка, заслужи бе, как да не е заслужил? Толкова е добро момчето. То, като гледаш цялото той село, мигър другите по-заслужават. Само се карат и бият жените си от сутрин до вечер. Не бива така, не бива. Добре, че се родихме не човеци, а светии. Тая работа не е добра. То се видя. Ама дали да не е... Дали да не е какво? Дали да не е... Че кажи какво? Дали да не направим с тебе едно женско царство в това село? Свети Никола, ти да не мръдна нещо. Че защо пък? Тая работа не е по Божиите закони. Дядо Господ, ако вземе да научи здравата, ще ни дърпа ушите. Ще ги дърпа, ама после. Как после? Добре, като така искаш, може да го направим, а да не се каеш после. Няма да се кая, няма. Добре тогава. Абракадабра, тинтири-минтири, да бъде женско царство, да бъде женско царство, да бъде! Ти каза, аз какво искам? Какво ти заръчах аз, бе? Какво ти заръчах,
Уж ти сина! Кучко ми една такава! Аз то ти заръчах! И да приспите дедо! Аз отивам на сафари в общината! Горкият човек! Ей! Ще го прибие проклетата жена, бе! Иване! Иване! Иване, бре! Ти ли викаш, Божи? Абе, каква беше тая капка в вас, бе? Каква? Както винаги, за проклетото дете. Викнало се на ръце да го нося. Нищо не мога да подхвана от него. Оставя ли го писникът прасе, гаче ли го коля? А жената за до вечера заръча, пита да умеся. Оставя ли го писник? Бой! Взема ли го? Няма, пита. Пак бой. По женска управя. Хасъл женско прави, Иване. Тя е моята проклета, ама твоята... Еша си няма. Цял съм посинял от бой. Час по час. Пак той риските едно тънко, нека потурите. Та нали жените малко се смъкнаха по турите? Няма ли веднъж да ни се върне силата, бе, Джанов? Се върне, нали? Те, че не взеха по турите, ама с тези риски цяло тегло, а пък силата ни се върне. Гало увисна там на сливата, пък тя да би колкото и душа иска, да се насити дано. Урсус, жена, Урсус. И той съветнало на нея. Да беше баре мъжко, а то женско. Божиле, грях ми е на душата, ама понякога ми иде да го душа. Иване, защо не му дадеш по пара звинци? Ще спи като захладно цял ден. Че вкъщи вино завъртали са. Моята вчера бяхме взели, всичкото го изцоца. Той и у нас няма много, ала все ще се намери малко да ти дам. Голяма добрина ще ми сториш, Божиле, да рахатя са малко от той джереме. По-рано градината тревясала, буренясала, жената хищ не я поглеждаше. А сега, откакто са на власт, само тревицата зърне. Оклеле, мале, бой! Чакай. Динга. Тати, сега ще ти даде по парка звинце, да заспиш и да не се събудиш дано. На ти, Иване, надроби му от срединката, па му дай да лапат. Благодаря, Божиле. Чакай да ти върна паничката. Може и после. После ще взема да забравя. Стегнала ми врата, сякаш съм пообесен. Така ми е по-леко. Божиле, ето паничката. Бе, що бърдаш, бе. Тате, ел за вода. Иди, синко, иди. Божиле, левент момче имаш, левент. Иване, левент, ама виждаш ли, вместо кон да препуската искри да пърчат. Той забравил чембера и скобилица на рамо. Божа работа. Каква ли вълчица и нему ще му гложди кокалите цял живот. Доде го натири в манастир и вземи някой по-млад. И той бива, нас кога ще натире, бе? Мислиш, нашите ще чакат да навършим години, бе? Тате! И той наша Райна. И тя е една усойница като майка си. Тате, какво правиш тука? Говорим си с байки Божила по работа. Говорите по работа, а малко ли работа те чака вкъщи? Чуваш ли я? Той дъщеря ни почет
неуважение. Опак сега. Вие мъжете, бай Божиле, цял ден на приказки. Какви ти приказки? Или си казали една-две думи на кръст? Ако и за приказки. Вие жените, много повече ги дрънкате от нас. Ама работата не спори. Спори. Господ, къде ви даде нашата сила, то ако не се бъркате тук, и нашата ще се спори. Как да не ви се бъркаме, като нищо свясно не можете да свършите? Хляб ще прегорите, манджата ще пресолите. И той знае, той прави. Като искате, сами се вършете работа. Като не можете да върчите една къща, защо ви хрантучим само? И знае ли аз? Вие си знаете, що. Гледай го, че и още говори. Чакай аз да кажа на кака Злата, да му наложи тя гърбината. Стоенчо? Райно? Стоенчо, бе! Дай ми да пина малко прясна водица. Пий ми си. Много ти е вкусна водицата, Стоенчо. Ще се пина още малко. Пий ми си, де. Че вкусна водица, Стоенчо. Ще ти изпия целия медник. Изпий го, де. Ще ми се разсърдиш. Няма да ти се сърда. Ами, ако го излея? Излей го, де. На такво, с хубаво момченце, излива ли се водицата? Че кога ми е хубавото? Ти не си знаеш хубостта, Стоенчо. Погледни се тука. Огледалце. Погледни се, де, не се срами. Че какво пък? Видя ли се? Видях се. Всичко ти е хубаво, Стоенчо. Очите ти, черни маслини, бузите ти, бели филджани, а мустачките, ой, тю-тю-тю-тю. Райно, ще ми щупиш пръстите. От любов, Стоенчо. Аз те любя, Стоенчо. Ти си моето либе. Стоенчо, ела ще ти кажа нещо, Стоенчо. Засрами се избяга. Ама той пак ще дойде. Рума Райна, Райноле, хубава, къде си, Райноле, гиздава. Гласецът ти, Стоенчо, сякаш мехлем маже по сърцето ми. Рекох да помета, че мама скоро ще дойде. Момченце, мамино. Трябва да побързам, че мама, ако види непометено... Стоенчо, мамин, Стоенчо, запей. Че що пък да пее? Защото много хубаво пееш. Че какво му е хубаво? Цял ден да ми пееш, Стоенчо. Цял ден ще те слушам и няма да те се наслушам. Запей. Смешни ви имате. Все искате да ви пее. Четая ми как. Защо се смееш, Стоенчо? Тъй като смеша ми нещо. Че какво те досмеша, кажи и аз да се посмея. То едно смешно беше. Сети си. Дето ти казах, че си хубавец. Не, друго, по-смешно. Дето ти казах, че те любя, то ли е, Стоенчо? То ли е смешното, Стоенчо? Стана ли ти хубаво, като ти го казах? Много хубаво ми стана. Аз те любя, Стоенчо. Ти си моето либе, Стоенчо. Моята изгора. Ела, Стоенчо, да ти кажа нещо. Да не ми думаш такива работи, пак ще избягам. Няма, не бой се, ела, друг ще ти кажа, ела. Сега като ти казвам, не ми ли вярваш? Знам, Райно, китката ми. Че ти хубаво миришеше боя, Стоенчо. Всяка сутрин и всяка вечер го полям с прясна водица. Ама той е много хубав, бе, Стоенчо. Като тебе хубав. Ние имаме много. Искаш ли да те набера? Всяка сутрин, като отивам на работа, ще ми затъпваш по една китка на ухото. Цял ден за тебе да си мисля, Стоенчо. Аз те любя, Стоенчо. Ти си моето либе, Стоенчо. Моята изгора. От деца сме расли заедно. Ние сме едни за други. Ти любиш ли ме, Стоенчо? Аз не зная, тя мама... Аз ще пратя сватове да ти искат. Майка ти ще стане каил. Райно, дали не е видял някой? Не бой се, никой не ни е видял.
Ела, Стоенчо, да ти кажа нещо. Ела да те цункам по мустачките, Стоенчо. А сега? Видя ли? Или не? Не ми я видя. Стоенчо, ето ти това огледалце. Какво е хубавичко? Масо съм го купила от пазара за тебе да си гледаш мустачките, да си ги редиш, да си ги станиш. Някои си бръснат мустаците. Грозно! Устата им на джигер прилича. А твоите какви са хубавички, мекички! Какво е хубавичко? Къде ли да го скрия? Защо ще го криеш? Мама да не го види. Заръчала ми от моми нищо да не взема. Ами кажи, че си го купил. Как да съм го купил? Къде? 5 пари не ми дава. Ами скри го в пазвата си. Пазва така. И какво правиш там, бре? Мета, мамо. Метеш ли? Друга работа нямаш ли, че си взимала да ме метеш? Те сме си за коса тук. Метял бил. Той метяно ли? Метял. Мамо. Я менците вътре и хубаво да си отваряш очите, че като грабната сметла. Като грабнеш, голяма ти работа. Райно ли, Райно, хубава, де си ма Райно, гиздава. Райно, къде ли е останало? Райнички! Стоенчо, на мене ли пееш, Стоенчо? На тебе ми е кому другим. Аз ходих да видя дали тати опека опитата. Тя цялата почерняла. Ама и сега мама ще дойде и ще му каже, печена ли, не е ли печена? Защо ли са толкова лоши нашите майки? Кой ти каза, че са лоши? Не виждаш ли? Всяка сутрин и всяка вечер се карат и бият бащите им. Как няма да ги бият, като нищо свясно не могат да свършат? А ти мен ще биеш ли? Аз ли? Стоенчо, как ще те бия? На ръце ще те нося, Стоенчо! Вие тъй казвате, ама после... Не увира! Сега ще ти кажа аз на тебе! Не увира! Горбина като камък ще ми щупи точилката! Пусни ми се за нея! Какво ти е пак разсърдил, како Злато? Какво? Бях му заръчала да свари Боб за до вечера. И да си го питам, готов ли е Боба, а той не увира, вика. Как тъй не увира, бе? Тъй, не увира. И като погледна, какво да видя? Турил гарнето на огнището, а в огнището ни въгленче огън и Бобът се кисне в студената вода. Диди огъня, бре. Забравил съм да го запаля тай, че като грабнах точилката. Ти, бре, какво си штръпнал там в тази сметла? Върви да помагаш на баща си, че до вечер няма да има какво да лапате. Само за ядене ги бива, нищо не им стига. Защо кориш така момчето, како Злато? Бива ли? Такво с хубаво момченце? Хубаво, ама глупаво, като баща си. И то ще се научи, младо е. Ще се научи, ама не са сладки приказки. Някой иде. Сполайте, како Злато. Сполайте рано. Злато, ма. Ти ли си ма кметица? Заповядай. Добър вечер, Златки. Дал Бог добра кметица. Тук навънка да седнем на хлата. Бива. Стояне, дай 2 стола. И как си, Златки? Какво правиш? Какво да правя? Се разправи с моя непрокопсани. Божил ли? Кой друг? Дай. Тук, дай. Заповядай, кметица. Ти, Стоенчо, как си, майко момче? Какво правиш? И той като баща си. Не разбрах. Той е още младо момчето, учи се. Не го коритай. Кога ще се научи? Я го виж, коскоджамите дънгалак станал и какви мустаци е засукал само. Но и ти казах да го бръстиш, бре. Не дей да кориш той момчето, ма Златки е. Стоенчо, ти трябва да слушаш майка си, да станеш добър къщовник, че да ти намерим една хубава млада женичка. Той вече ще слуша, Златки. Ела да видиш какво съм ти донесла.
Вие и Сафири, благодаря, кметице. Ама май не заслужаваш. Заслужава си, ма Злато, заслужава. Хубаво момчето, кротко и послушно да ти е живо и здраво. Дай, да. А ти с какво ще ме почерпиш, като съм ти дошла на гости? Дай, я иди си пи малко ракийка да пинем. Айде, иди. Хубаво ти е момченцето, Златке, кротко и послушно. Не го хвали много, кметице, ще вземе да се забрави. Право си, право си. Тиха си, Окал! Там, бият ли се? Да ще играе свобода, ти приходиш. Майче и бой има. Защо? Техния пък пригорил питата, въгленясало. Де са му били очите? Пламнал му връшника и питата под него изгоряла. Язък за брашното. Ами Райна, не позаглежда ли ваш Стоенча? Кой да знае? До сега не съм се пикясала такова нещо. Не ми се вярва. Тя е една усойница, проклета като майка си. Ня ли виждаш какво прави на нашите събрания? Не ти трябва, ще ти почерни момчета. Опазил ме Господа. Сукър. Стоенчо, идваш ли, моето момче? Повядай, кметице. Върви да си гледаш работа. Добре, си ми дошла, кметице. На здраве. На здраве. Как ми намираш ракията? Изгори ми гърлото, ма Злато. 2 пъти съм я варила. Стоели! Мезе? Мезе ли? Виж го, на, и пита още. Като че ли не знае. Правят се, ма Злато. Всичките мъже тъй се правят, сякаш не знаят. Не знаят. Само той се правят. Върви, кажи на баща си да даде мезе. Какво се втелява такъв? Кметице, добре си ми дошла. Да пием. То мезето сега ще доди. На здраве. Аз напреш, като му служех, ако му поднесях ракията без мезе, ще вдигне една врява, а сега се прави, че не знае. Правят се тема, те иска да накарат да се върнем вкъщи, да си поемем къщната работа. Няма да стане тая. Как щяло да си оставим властта, царство така, дава ли се? Те ще си се останат вкъщи да си вършат къщната работа, само да прекараме новата реформа. Но каква е тя, кметице? Тия дни ми дойде на ум, до вечера ще решим в общината. Кажи ми, еде. От сега нататък, Златке, роди ли се дете вкъщи, бащата ще лежи вместо майката като лихуса. Разбираш ли? Разбирам. Виж, кметице, той е много хубава реформа. То раждането ни запираше вкъщи, тъй и това няма. Мъжете да лежат лифуси. Каква им е работата? Ние ще си бъдем свободни. На здраве, кметице. Че коя ли ще гласува? Никоя. Стоенчо, как си, моето момче? Върви си, гледай работата, бре. Якви хубави мустачки има, Ма нали му казах, нали ти казах, къде да ги обръстиш, бре? На Стоенчо по-мумяза по старата мода, с мустачки. И какви са му хубави. Нали бяхме решили в общината по новата мода? Ние бяхме решили, ама после разбрах, че не сме решили правилно. Пък и нали помниш, още тогава някои съветнички бяха против. Помня, как да не помня. Да им разрешим на мъжете кой както иска тъй да ходи. Пък на Стоенчо по-мотива с мустачка. На здраве. Добре си дошла. Виж сега, кметице. Та с твоята реформа, тъй хубава. Обаче, на мене ми иде на ума една друга. По-хубава реформа. Значи,
да може не само да ги накараме да лежат лифуси, ами и да раждат. Това вече, Златки, е божа работа. Ние да вземем решение в общината да молим Господ, пък каквото даде. Откъде знаеш? Както ни даде царството, може и това да ни даде. Не е чудно и това да стане. Пийни, кметице, пийни, на здраве, за реформите. Аз ще помисля и за тази реформа, Златки. Мисли, кметице, мисли. Аз мисля, Златки, за всички ви мисля. Обаче няма за мене кой да помисли. Що думаш, кметице? Нима ние не мислим за тебе? Нима ти не си наша царица, ние твои пчелици. Нали ние с твоя ум живеем? Нали ти не ръководиш царството? Пийни си, кметице, пийни си, за твое здраве. То има една опозиция, ама нали я разбихме на изборите? За опозицията 5 пари не давам, Златки. Власт без опозиция може ли? Ама друго... Какво бе, кметице? Вие мислите за мене, ама никой не мисли как съм, как живея, що съм, как съм вкъщи. Що бе? Да не е умрял дядо Еньо? Имам ли мъж, нямам ли... И как тъй? Ама дядо Еньо да не е умрял, бе, нали да питах? Дядо Еньо го натирих. Натирих? Да ходи там да доизживява старините си. Остаря вече, грохна се, не чува, не вижда. За нищо не става. Да върви в манастира. Сега какво ще правиш без мъж? Сега съм без мъж. Той напреща и беше, ама сега ептен. При толкова с мъже в нашето царство, пък кметицата без мъж не бива. Аз тъй викам, ама... Виж сега, аз ще повдигна този въпрос в общината и там ще ти изберем мъж. Не. С висшегласие мъж не ми трябва. Кой знае какво чудовище ще ми се падне, та да не го погледна. Как така? Аз сама ще си го избера. Браво, кметице. Пък ти ще предложиш в общината да ми направят сватбата, като съм ви толкова заслужила. Една сватба ще му дигнем за чудо и приказ. Да се чуе по цял свят. А пък ти да вземеш да си избереш едно младо, хубаво момченце, както прилича на кметица. Аз си го вече избрах. Избрали си го? Кой ли ще е то с късметлия? Кажи ми го, ако не го криеш. Ваш Стоенча. Наш Стоенчо. Защо? Не къндисваш ли? Къндисвам, що да не къндисвам? Голям късмет за него, голям късмет и за мене. Ама не знам само дали ще може да ти угоди. Зато и грижа не бери, Златке, ще ми угоди той, ще ми угоди. От твоя Стоенчо, Златке, такова каштовниче ще направя. Ама каштовниче! В къщната работа е още слабича. Баща му един кълпазанин. Не бой се, Златке, добър каштовни ще го направя. Дай Боже, дай Боже. Хайде, сродихме се. Сродихме се на здраве. До вечера, като дигнем, ще ти дода с моите свати на гости. Да направим годежа и до неделя сватбата. Че, нали ги знаеш младите какви са? Да не е отдал дума на някоя друга. Бъди рахат, той още от джемия. От любов кабер си няма. А пък и да е дал. Аз, нали съм тука. Да ни те е грижа. На здраве. На здраве. Хайрлия да е. На здраве. Божиле! Божиле! Да кажем и на него да се зарадва, както му е реда. Божиле!
Да, Стопанке. Добър вечер, кметице. Има добър. ли работа в общината? Има. От работа главата ми ще се пръсне. Не е лесно да се управлява хорските работи. Кметицата ни донесе голяма радост. Каква радост, Стопанке? Бог да я поживи. Доди да иска наш Стоян. За какво? За жетвар ли сега по жътвено време? Будала. За какво се иска, момче, бре? За мъж, за домакин? Ами прощавай. Ами дядо Еню? Отиде си дядо Еню. Кога, бе? Още вчера. Бог да го прости. Как не сме чули камбаната? Не е умрял, бре. Прати го в манастир, там да доживява старините си. Разбра най-сетне. Ето се тя. И оттам няма излизане на бял свят. Пак Бог да го прости. Какво ще кажеш? Добър човек беше дядо Еню. Помня го още, когато беше кмет. Големи приятели бяхме, бе. По дяволите, дядо ти Еню, ами кажи, ще дадем ли Стоян? Ами, да бяхме почакали Стопанке, баре 40 да минат, По дяволите твоите 40. И аз съм седнала да го питам. Чунки много ще го слушам. Върви вкъщи. Нали искаш и аз да си кажа думата без Стопанке? Много ми притрябвала твоята глупава дума. Върви вкъщи. И я какъв е? Още вири глава. Да ти се чудя на акъла, защо го държиш. Вири глава, той ама ще му щупя аз тая неговата глава. Той да ставаше за нещо ми устарял. Да го пращаме в манастира, там да доживява старини. Ами като не му стигат 5-6 години според закона. Закон. Закон за опозицията, Златки. Ще решим още тая вечер работата в общината и да се маха от очите ти. Златните остахметица за такви думи. Ще ти светне. Ти ще ми светне. Млада. Ще ми светне, как няма да ми светне, пък той на млада. Ами, да е моето годиниче да си го видя. Ей сега. Стояне! Стояне! Кажи, мамо. Ела тук, бре. Ела при мене. Ела тук. Ела. Искаш да ми станеш каштовница. Знае ли? Иска, как да ми. Ти си Кажем за кметицата, бре. Тъй, хубаво. Задърпайте. Ела, племенци. Ела. Защо плачеш, Стоенчо? Нали ти казаха, че ми е още хабер си няма от любов. Не съдърпайте. Ти да плачеш с моето момче. Вие тук си поговорете, пак аз ще да наредя за до вечера. Стоенчо, да не ти е мъчно за мамини, Не знае. Или ти е радост, че мой пилеца ще станеш, сърце си нищо няма да похваща, Стоенчо. Само на меки душици ще лежиш. Леблеби и пейнир шекер ще ядеш. От високи чардаци ще гледаш и сади команди ще даваш. Искаш ли да станеш мое пиленце? Страх ми е, баба, от тебе. Говори, баба ли? Прощавай, кметице. Лоша дума из дума. Айде, като мислята и молиш, ще ти простя. Ама оня те е научил за тия си думи. Пред мене ще отговаря. Не е виновен баща ми, кметице. Аз и тъй, без да искам. Хайде, прощавам ви тогас. Ела, Стоинчо. Ела, никой няма да ни види. Ела, искаш ли да ми станеш Любе, Искаш ли? Не знаеш. И как не знаеш моето момче? Не се срамувай, Стоинчо, защо триеш устата си? Срам ме! Иди, никой ни не видя. Ела. Стоинчо! Де остана той, момче, бре? Стоене! Къде си моето момче? Ела при мене. Ела, ще ми станеш каштовниче. Стоенчо! Диана, ще паднеш в публиката, там е публика. Стоян избяга нататък. Натам. Стоене! Стоенчо! Къде си моето момче? Ела! Уловихта! Ама кметиче! Ела, моето момче, ела! Ама кметиче! Ти си те, младичко! Ама кметиче!
Островско пилице. Твоето и брадище, бре! Магаре! Ха-ха-ха! Аз съм Метица, аз! Що щеш ръцете ми, бе, дърто, магаре? Ами, аз идех да искам прошка за одеждите ми думи и ти ме прегърна. Млък! Не ти е срам! Ти както ми думаш да не се срамя от тебе. Маскара, проклета! Ама, аз идех само да искам прошка и ти така беше се запаляла, че не ме и чу, биля. Аз виках, Метице, ама ти... Мълчиш, не се обаждаш. Да се махнеш от очите ми. Маш от тука! Прощавай, Метице, Слушай, Да. къде остана, бре? Да ни излезе само дърва да насепиш. Додах да искам прошка от Метицата и да й кажа, че може да не чакаме 40. По дяволите твоите 40, айде вътре. И всичко до вечера да направиш, както съм заръчала, че да ни играят училката. Метице, ние имаме още малко за пиене. Айде, Хайрлия, да е за хубавата работа. Мрежи ми се вече злата пред очите, не виждам къде отивам. Нищо да пинем. Да вървим в общината, че работа ни чака. Айде. Ох. Айде. Ти сега мене уважаваш ли? Как няма да уважавам, нали стаха ще ставам. Излезли са тия кукумявки, да се прожосват, че да не се видят. Аман, Не искам! Този пък бабечкел се, мълчи, не плачи. Как да не плача, като ми е сърцето моминско? И имаш право, сине. Откакто ни взеха селата за 5 пари, нямаме кораж. Хленчи, както хленчика жените едно време. Не искам! Не искаш, ама... Тъй. Ами... Ти за Райна ли искаш? Тя Райна, каквато е особена, барем 5 пъти ще те бие на ден. Тя днес ми каза, че няма да ме бие. Цял ден на ръце ще да ме носи. И ти вярваш с всичкия си акъл, бе, сине. Жена е то. Лъжа е маята му. Пък и да не бие, Райна е млада и хубава. Цял ден ще я гледам и Иван Чапраш ще стоя. Та нали стая любов влизаме в лапите на жените? Повдигай ли се от той бъдеще? На високи чардаци и меки душеци. Цял ден леблебия и пини в шекер ще да ми да. И на нея ще дъвчиш, бе, сине. И на нея. Не искам Райна. Хубава, Метицата ще надвие. Какво е Райна пред мене? Виж, Метицата ще те гледа като писано яйце. Прашинка няма да даде да падне над главата ти. Ако не ме ожените за Райна, ще се обеся. Мама, мълчи. Аз ще кажа на Райна. Може пък тя да измисли нещо. Ние сами нищо не можем да измислим. Чакай. От тях нищо не се вижда. Дано старата вещица не се е вкъщи. Иване! Иване, бе! Ти ли викаш, Божи? Какво има? Вашата Райна вкъщи ли е? Отиди с майка си в общината на заседание. Ама, техните заседания. Сядай, тя и нашата е там. Няма друга работа ки. От цял ден само заседават. На нивата ни, къщи ни, навсякъде ни като говеда, а те само заседават. Прибери малко краката, ако се разкрачим. Детето спи ли? Ще спи, ще спи. Изяли по парата. Кой ли е по това време сега?
Добър вечер, Божиле. Дядо Или, ти ли си, бе? Откъде сте, бе? Отдалече да, Божиле. Болят ме краката. Ела си, дядо. Ела си, дядо. Сине, ти ли си, бре? Дядо Еньо. Пораснал, бре. Абе, той пораснал, ма забеля пораснал. Кой расте, кой старее, Божиле, се забеля. Къде ходиш, бе, дядо Еньо? Абе, че ние те знаем тебе в манастир, бе. В манастир ли? Ага. Изгониме бабата Иване, изгониме. Стар съм бил, вика вече. Аз знам, че съм стара, ама защо бе, тя пък да не е много млада, а? Гледай ти, бабищи. Ти избяга ли от манастира, бе, дядо? Аз избягах, ама 40 години сме живяли заедно, Божиле. И да съм знаела, Иване, още на сватбата да се ме обрушили. Повела тук жените на среща им не са излиза. Ти хубаво се направил, че си избягал, дядо Или. Хубаво. Да. Хубаво направим ние. Сега, с нас нашата беля, а? Повела е тук жените, дето викаш Иване. Ами ти кажи, ние какво да правим с тая беля? Дето ни се вие над главите. Каква беля, каква? Твоята баба иска да се жени за наш пияна. Що думаш, бре? Хайде, де! До вечера будеш и до неделя сватба. Съвсем е подивяла дъртата. Иване. Сега разбирам аз. Защо ме натири тя мене? Мамицата и... Иване. Той всъщност обича вашата Райна. Нашата Райна! Да, тя днес му е напила менците с вода и му е взела китко от тухото. А тя знае ли, че го искат метицата? Никой селото още не знае. Ами тогава да й кажем. И аз викам да й кажем. Ние сами нищо не можем да измислим. Ще й кажете вие, ама какво ли ще направите с нея? Тя метицата силна е. Каквото каже, той става. Абе, ние да я кажем пък каквото излезе, де да знам. Добре, ама кой от нас ще излезе, като сме все мъжки? Стара полицейския час. Около общината стражари с пушки. Я куршума, я в хапсана до де се оправим. Ами тогава да чакаме като се върнем от цената. Ами ще чакаме. Ама тогава и кмитецата ще дойде. Спуска се отгоре му като орлица над пиле, бе. Тук ли сте? Райна! Тук сме, Райно. Стоене, майка ти сега каза в общината, че искат да те женят за кметицата, знаеш ли това? Знае. А искаше да се ожениш за нея. Не. За мен искаше да се ожениш, Стоенчо. Искам. Вземи ме. Води ме дори на край света. Бай, Божиле, даваш ли ми го? Давам ти го, Райно, давай ми благословият си. Татко! Бъдете благословени, деца мои. И от мене, че дам мои. Благословени бъдете. Бог здраве да ти дава, дядо Еню. Стоенчо, приготви си каквото ти трябва. Аз ще дойда с моите другарки и ще те открадна. А на годишниците дай много вино и ракията да се напият. Божиле, помниш ли едно време как ние крадяхме жените? Какви времена бяха тогава, Сега, кой стана тя? Тя нас крадат. Опак, святе! Обърка със света. Святе, аз ще отида да се приготвя, а ти посрещай гостите и им дай да пият повече вино и ракия, както Райна заръча. За тях не бери къкър. Ако нещо не хареса на майка ти, пак го ще има, бе. Можа да обдавя. А кой не е сега против? Добър вечер, добри човече. Ние сме пътници, странници и идем отдалеч в тази непозната земя. Дай ни под сон да пренощуваме тази нощ. Няма къде да отидем. Добре сте ни дошли, драги пътници. Заповядайте, но не смее вкъщи да ви каня заради жената. Защо? Вие не сте тукашни, не знаете. Тук жените са господари. Те ни управляват. Женско царство, ако сте чували. Я гледай! Гащи! Гащи ми как? Ти знаеш ли ние от кога не сме виждали мъже с гащи, бре? Защо се чуете така? Мило не е, че виждаме мъжки гащи.
Едно време, старче, и ние носихме гащи и калпаци. Ама една вечер, не знам какво се случи, тогава аз бях кмет. И една вечер, не знам как, обаче нашата сила изчезна. Като скочиха жените от корене. Малей! Страшно беше да чуете как мъже реват, викат, късат си главите направо, улилия, патърдия. И като не... Така ли? Така е. И като не препасаха тяхните престилки, като не навързаха за братките, а те се постригаха косите, наглузиха си нашите калпаци. Демек, женско царство от тук нататък. Затвориха ни вкъщи да перем, да готвим, да гледаме деца. Това е работа, благословена от Бога. Право казва старче. Благословена от Бога. Ама кажи ни, бе, кажи как с тия мъжки ръце късна работа да вършим. За най-малката грешка, буй до оня край. Докато свикнете веднъж. Че толкова с години я работим, а още не можем да им угодим. Те, жените и старост не зачитат, както и от Бога речем. Така ли? Нас не пращат в манастир, а те си взимат млади мъже. Идат! Елате и вие тук, зад къщи. Хайде! Добре сте ли дошли, драги годишници! Къде стоят? А вътре облича си новата премяна. Заповядайте! Заповядайте! Божичко, дойдоха, а Райна още я няма. Какво ли да правя? Дали съм взел всичко? Новата ми премяна, чорапки. Кога ли ще се взела целия чиз? Какво ли ми е приготвил татко там? Тук ще чакам. Елате и вие там зад ъгъла да ви постеля, пък после ще донеса нещо за ядене. Ей тук, заповядайте. Както съм уморен, неща, ни хляб, ни нищо. Само да затворя очи и да заспя. Бива ли то? Как ще оставя гостите гладни? Не може така. Божиле! Стопанки. Божиле! Да, стопанки, да. Къде остана той момче, бре? Тук е. Прощавай, Одия, не можем да ти кажа, но са ни дошли гости, пътници. Какви гости? Пътници, странници. Нямало къде да приспът, тук на двора. Какви просяци. Просяци в къщата си неща. Ама стопанки, бива ли на този хубав ден да бъдем гости? Грехота от Бога. Пък може и нещо добро да ни донесат, а? Хубаво, ама вкъщи не гища. Да. Къде е Стоян? Мажи си калебрите с мас да се разпуснат и ще доди. Бос да доди, хората няма да го гледат в краката я. Бива ли бос, го стопанки, нали е годен? Ама кметицата не може да чака повече, а по-бързо. Да. Лоша жена. Властта прави людите такива. Не помниш ли като бяха мъжете, Свети Петре? Имаш право и ти. Хайде сега да поспим, че утре пак пътя нас ни чака. Още ли няма Райна? Няма я. Майка ти страшно напира да влезеш вътре и другите тъй викат. Не искам. Страх ме е да ни се усъмни без стояние. Аз вътре няма да влязат. Ще отида Райна сам да търся. Ако говориш, нали полицайките ще те вадат и всичко пропада в сине. Да дойди за малко вътре, доде дойде Райна. Аз тук ще чакам. Пък ти влеси им дай да пият вино и ракия. Както Райна заръчи. И то бина, пък да видим кой ще излезе. Още ли няма Райна, бе? Няма я. Кметицата вика години, как ми да дойде до мен да седне.
Ай, Забавих се. айде! Ти си събера дружината. Вы с пушки! С пушки, че как? Ще се гърмите. Не бой се, няма да гърмим. Хайде. Хайде! Хайде да добър час, деца! Бъдете благословени! Ох, сега ще станете, какво ще стане? Какво ли ще кажа вътре? Божиле! Да. Къде остана той момче, бре? Ами, мажи се калебрите в обора. Я да видя аз какво беше той мазане. И сега ще има бой да навлека по шофьор. Боже. Ти остана той момче, бе, Божиле. Вместо той да ма посрещне, аз него трябва да го дира. Ами, ей, Сигичкана беше тук, кметичка. Ей, Сигичкана. И къде е? Ами, не знам. Няма го там. Няма ли го? Че Няма. как тъй, бе? Ей, сега беше там. Да не се изкрил. Що да се крие, ама... Де да знам, може да се изкрил, а? Я върви да го намериш. Бързо. Ама не. Да не се срамува нещо, а? Ами, срамежливо е момчето, нали знаеш? Какъв срам? Не са като момичета, чипиос. Я пред мене. Бързо да го намериш. Бързо, че ти струшавам главата. Аз да го намеря само. Какво е той чудо, кметице? Идваме на годеник няма. Какво става тук, бе, Джана? Стоян са бил скрил, казал. Бил срамежлив. Той то, ще бива ли тъй? Няма ли го? Няма го там. Аз Няма не ти го. казах, че го няма. Не съм го крил. Бързо да го намериш. А? Бързо да го намериш, че чудо ще стане. Ще ти струша главата веднага. Айде пред мен. Ама как ще го крие, бе, кмет? Пред мене? Да не е той голям човек, да не е иглаки. А? О, Ето, виждиш сега. Ама поразия. Аз да ти кажа ли? Гълъбчето май се е изплъзнало из ръцете на кметицата и къде ли лети сега? Язък не можа да му се порадва. Беше облещела и ни очи зер младичко, хубавко. Тя май се позабрави. Сега и сватба на общинска сметка иска. Заслужила била. И други сме заслужили. Ето го! Ето го! Дръжте го! Ела бе, ще ма срамиш ти мене пред хората. Ще ма срамиш ти Не мене. гей го, ма, Злато! Оставете момчето, ма. Изправи се, де! Не гей го, бе, ма. Стоенчо, не се срамувай, моето момче. Изправи се, Не той! Не той! Кой си ти, бре? Дядо Еню! Що щеш ръцете ми, бе, да? Дако! Кметице, тук има заговор. Тук има заговор. Бяга от манастира! Учи такова! Яла, бе! Ела. Вие сте го скрили, наговорили сте са. Аз сега виждам дядо Ене. Аз не знам нищо. Казвай бързо, къде стоя. Проклет просят. Да ти да тебе ли да ме запомниш? Проклета жена изпотруши старите Не знаете къде е Стояна? Не знаем. Нищо не знам. Да си мислите, ако сте го скрили. Пред мене ще отговаряте. Нищо не знаем. И аз не знам. Казвайте къде стоям, защото чудо ще ми. Аз да ви кажа ли? Тук има бягство. Стоян избягал. Избягал ли? Защо е да избягал? Къде е стоян? И те да знаме. Като край ще ви полия и като свещи живи ще изгорите. Да си мислите, ако Стоян е избягал. Скоро да го намерите. Разбрахме, кметице. Чудо ще стане, кметице. Казвайте къде си избяга стоян. Не знаем. Кметице, Знаете, а? Умирно стойте. кметице, те са просяци, не са дошли на празно тук. Какви просеци? Тук. Аз одеве натупах едногова, сега ще натупам и другия. Ако знае нещо, той ще каже.
Казвай, бе. Оле, света Богородичке! Казвай, къде стоя. Не зная, нищо не съм видял. Не бил видял. Казвайте, къде стоя. Къде избягал? Ние не знаем нищо. Стоян избягал. Избягал ли? Нали Стоян Златен? Той. Още отдеве го видяхме на моста с Райна Линна. И още други 3 съветнички. Видя ли, мам? Хем ти казах одеве. Райна. Да съм знаела пак, да. Кои съветнички? Едната беше Мика Димкината. И 3 с пушки. И Стоян Тиса ги съртях на рамо. Защо не ги спряхте? Те си казаха паролите и ние си помислихме, че по заповед ги карате някъде. Вие двамата. Ти си избягал от манастира да ми разваляш сватбата ли? Ще ми разваляте сватбата, да си мислите, ако Стоян е избягал. Ще ви обеся и там пред общината за назидание на всички мъжища. Така. Да се гърми по цялото село. Живи или мъртви, тук ги доведете. Разбрахте ли? Разбрахме, кметиците. Петре, Пак ли те бият? Нищо, ще навикнеш. ще се изпотрепят. Ако трябва да се изпотрепят, ще се изпотрепят. Тия луди жени са решили да обесят дяда Ена и Божила. Ако искат да ги обесят, ще ги обесят, царство е. Аман, свети Петре, аз забърках тая каша с това проклето женско царство. Потърпи малко, потърпи и всичко ще потече като помет и масло. Неща вече женско царство, цялата ми снага е посиняла от женски бой. Помоли Бога да оправи света, че всеки да миряса и да си гледа работата. Разкаиваш ли се? Разкаивам се, 1000 пъти се разкаивам, че помолих Бога да даде сила и власт на жените. Добре, ама други път да си гледаш морските работи и да не се занимаваш. Къде е стражата да ги поведе? Ще ги бъде вече. Света Богородице! Айде, силката! Какво да му кажа? Нищо, само да подай. Вървете! Ти бе, просяко, що щеш тука? Ами, реших да им кажа с Богом, че и аз се видям вече, я не? Айде, казвай. Айде, я като си дошъл да им кажеш с Богом, я да ги водиш, хем да им кажеш с Богом, хем да им теглиш въжето. Билейте, кметице! Назад! Мъже! Ставайте, бе! Силата ни се върна! Долу за братките! Долу по турите, навличайте кълпаците и долу и пристилките. Ще ни бесите, Я да видим сега кой. Маденю! Божиле! Божиле! Какво беше това чудо, бе? Както спях? Кът ма напълна сила, чак до тавана подскочих. Каква стана тя, бе? Каква не явиш цялата женска царица и царчина, бе. Гледай, сега ще овисна като котка на въжето. Чакай да видя моята какво прави сега. Чакай, бе, Иване. Кметице, то се видя. Твоята сватба няма да стане. Ами кажи какво искаш. Да те обесим на въжето или да те полеем с катран, да не посветиш, бе. Милост ли? Сега се сети. Милост. Чакай, и твоя реч ще дойде. Не бързай толкова. Господи. Чувате ли цялото село, бе? Божиле, Господ се смили над вас и ви повърна силата. Смилете се и вие над вашите жени. Те се забравиха ума и се загубиха царството. Пазете се и вие да не го загубите пак. Право казва старче. Ама нека и те малко да потрепиме, бе. Божиле, милост нямаш ли? Сети се и ти най-после, Няма милост. Няма. Чекай.
Бесим, бе! Бесим, бе, мъжете, бе! Ама какво си дете, бе, пердашете, бе? Чакай, бе, Иване! Защо да си морим с нашите ръце, бе? Ами какво? Ще ги обесим. Айде! Аз готи да повтарям! А тази дето поштоли жените ни, ние ще я запалим с катран да ни посвети, бе. Чакай да доведай моята. Чакай, бе, Божичко зяр, сега се сети за него, а? Така е. И 5000 метани да ми правиш, Света Богородичка, пак няма да ти прости. За дето пропасти целия женски род. Тате! Стояне! Бай, Иване! Дядо Еньо! Свърши се нашето тегло! Гледай, женската царица! Мамо! Сине, Тате! Прости! Абе, голяма грешница, бе, сине. Забрави ли какво правиш с нас, с тебе, а? От радост аз вече забравих. Забрави и ти. Що ме молиш толкова? Нека и бъде простено. Целувай ръка. Дядо Еньо, прости и ти на твоята бабичка. Много искаш от мене, Стояне, много. Прости, че голяма веселба ни чака. Ще празнуваме нашето царство и нашата сватба. Дядо Еньо, прости и заради нашата радост. Абе, дядо Еньо, коджабите мъже, като имат в ръцете си власт и царщина, се самозабравят, бе. Та нашите жени ли няма да поштореят, бе. Жена ето, бе. Хайде тогава, от мене да мене. Цялата ръка. Ама какви хора сте, бе, Джана? Месата ви още сини от бой, а вие ще ми прощавате. Бай, Иване, било каквото било. Ха! Било каквото било. Та бяха те на нашето място. Олеле, майчице! Татко! Ха! И твой гласец нещо попритихна. А отдеве ми предра ушите, че съм пригорил питата. Прости ми, татко! Ха! Айде, пак аз на Айрбап излязах. Отдеве, като фраснах една сопа на моята, тя пририта и примиря. Ух, татко! Абе, спокойно, бе, душата и котешка не излиза тъй лесно. Абе, Стояне, тебе дета завари силата. Там горе на лозята и веднага тук. А тебе, тате? Тоягата. Каква тояга? Де е тоягата? Де са дема тоягата? Ти нали говориш с Четногова от старците, бе? Той сега. Майче, той ми е даде в ръце и силата ме напън. Те къде са старците? Няма ги. Ей, сега бяха тука, бе. Ей, чудна работа, бе. Кога си взеха тоягата, кога изчезна? Ей, Чудо тояга. аз. Това са Божи хора. Тъй. От Бога пратени, така да знаете. Така. Господи, ръката ми, дясната ми ръка. Мъча се да се прекръстя, не мога. Ама аз с нея ги бих. И двамата ги бих. Без кой ум, без кой акъл посягаш на гости, Мари? Нали ви казвам? Божи хора. От Бога пратени. Ей, тъй. Ами сега? Ами сега нека и виси ръката. Белкин с нещо запомни пустото му женско царство. Не. Аз да ви кажа сега. Ела тук. Ей тук. Ей тук на това място, къде спаха тия старци от Бога пратени. Ще копаем. Ще копаем, доде бликне вода. И като бликне вода, ще построим аязмо. Да се знае, да се помни, докато свят светува, за чудото и за нашето спасение. А ти тогава пост, молитви и разкаяние. Къде е Райна, бе? Аз ще отида за Райна. А вие извикайте кмета да ни венчае, че после голяма веселба ни чака. Синът се Остана пак плашко се. Айде. Айде.
Айде, Стоян. Добър вечер, Мите! Добър вечер! Ти, Стояне, вземаш ли за своя жена Райно? И без да настояваш, кмете, взимам. Моля, Райно, ти вземаш ли Стоян за свой мъж? Вземам. Щом се иска ти, обявявам за съпруг и съпруга от днес. И като е сватба, дайте музика! Останеш, любена ми, станеш, рано море, рано пустата, останеш, любена ми, станеш. Любена ми, станеш касата ми, вариш касата ми, вариш касата ми, любена ми, станеш касата ми, вариш касата ми, вариш касата ми. Браво! Женско царство, село Българево. Иван Иванов, Петър Савишев, Константина Дончева, Георги Георгиев, Блага Шишкова, Атанас Димов, Владо Ередански, Звезделина Димова, Диана Панчева, Параскева Иванова, Мария Малкова, господин Георги Георгиев, кмет на село Българево, Станко Българецки. И на пулка! Браво!